И здравейте, добре дошли те комбинат към един трамвай. Всъщност, отново сме пред фудкорт. Всъщност, да, искам да поканеш много яко. Никога не съм имал такъв модел, но винаги страшно много ми е харесвал. Не знам дали на мен много добре ще ми стои, но европейска култова класика. В щатите не са толкова популярни, колкото са в Европа. Нещо много яко. 98 година. Nike дават задача на един нов човек в дизайнерския екип. Дизайнерския екип, Макдауъл му е фамилията, Робърт ли е първото име, не се сещам сега точно какво е. Да ползва тяхната нова технология Tuned Air, или това лого TN. И веднага сетите за какво става въпрос. Nike Air Max Plus. 98 година, всъщност, както знаем, има и Air Max 98, така че това не е официално от поредицата на Air Max. Много странно. Дават му задача да направи нов модел с този Tuned Air. И човека страшно впечатлен от живота си в Майами преди това, обичал е да рисува залези и палми. И това си личи много по дизайна тука. Ей, той е градиент, ей, тия чертички тука. Макдауъл, доколкото разбрах, е бил също и обичал е да тича. И е хванал основните проблеми на тичащите хора. Единият от който е това да ги забелязват колите през нощта. И цялата обувка е обвита в отразителни ленти. Ето и това тук е 3M. Ето и това тук е 3M. Цялото това нещо. Подметката прилича на Tailwind модела на Air Max, който горе-долу в същото време излиза. Обаче тук има това TN, т.е. Tuned Air. Именно ето тези топченца тук вътре, които всъщност позволяват да настроят налягането на въздуха в airbag-а вътре. И тук, доколкото разбрах, налягането е намалено за сметка на тази част. И това било по-удобно за бегачите. Никой нормален човек в момента не тича с този модел, поне така аз си мисля. Може би 20 години по-късно имат доста по-добри модели за тичане за много напредналите, нали, тичащи хора. Но този модел става страшно популярен. Всъщност една от причините да го има този модел е, че Footlocker изискват от Nike да го произведат. Страшно много го харесват, понеже Nike са произвели много малко бройки, специално за Footlocker, всъщност да го тестват там. Носят и модела и на същия ден разпродават целия инвентар. Хлапетите в щатите страшно много харесват модела. И Footlocker правят огромна поръчка на Nike да произведат по-големи количества от този модел. И всъщност този модел става доста по-популярен от Air Max за годината. Както знаете, всяка година Nike пускат различен Air Max. Air Max 98, всъщност Tuned Air е много популярен от Air Max 98. В Европа е абсолютна streetwear класика. Всички самоуважаващи себе си гангстери имат TN модела. Бил е страшно скъп, всъщност не знам колко е бил скъп тогава, ама той сега се е доста скъп. Това е цената в момента. 339 лева. Да. При положение, че Air Max 90 колко е? 90-ката е 279. 279, да. 339. 97 пък е 359. 97 е по-скъп? Да, 97 е най-скъп. Така ли? Много ми харесва. Тая разцветка е с Volt цветове, които доста отварят модела. Сиво-черно Волт. Това е интересно също нещо. То е карбон тук, плейта. Прилича на перка на кит, според дизайнера. Тоест, какво? Аз четох, че е за кит. Кита като влиза във водата и перката, която остава отгоре последна, е това нещо. Тоест опашката. Аз перка ли казах? Опашката на кита като влиза. И така. Морска обувка. Всички варненски хора да знаете, като видите китове, трябва да сте с тия обувки. Кога ще видите кит в Черно море, не знам, но мога да пробвате. И така, време е да го обуя. Сега аз съм взел 47 номер, понеже много странно, но тия Air Max-ове на мен са ми умалени. Може би моя крак е странен, но аз нося 46 по принцип и той 47 ми е перфектен. Както и на Air Max 95, 47 номер ми е перфектен. 46 ми стиска много. Стои жестоко. Стои жестоко определено. Не знам колко гангстерска обувка е при положение, че ако ви светнат фарове, ще ви светят обувките. Но италианците на времето така са си мислили. Защото, доколкото знам, май в Италия е много популярен. И в Германия. И в Германия, всъщност, да. Аз видях един много як на този
Jesus рапъра в един негов клип. Мисля, че беше с един чисто, чисто бял, с май със светло синьо. Стоеше жестоко. Целият трак са само с тенки. Само да, да, всичките ги носят тия работи. И така, доста яко. Има, всъщност имате доста разцветки в момента. 4-5 разцветки трябва. Искате ли гангстерска маратонка? Air Max Plus. Бъдете велики.